Здравейте, потребители на YouTube! Преди няколко часа изтеглих тази игра. Дано да ви хареса и съжалявам за силния звук. Ако не знам, току-що изтеглих това приложение, но не знам дали трябва оставете. Сега искам да ви го покажа. Просто нямам такова, но нямам 600 лева, затова отивам назад. Go. Значи един е при мен. Страшно. Не е страшно. Никак даже. Ние трябва да стигнем до ето този бус. Бусът между такситата, ако го виждате. До там и трябва да избягаме. Ето го. И можеш да слагаш човечета с какво настроение си. Аз първо слагам паричното. Защото съжалявам за това. Съжалявам и за черните последици. Почваме. Па ни пусна. Остави. Нали можем да почнем този. Но да знаете, няма да бъдете ни същи. Ето ги моите съотборници. Можете отдолу да им видихте, когато пак почна. Същото. Този пак не съм го играл. Никога. Ето от няколко дена. Ето ме мен. Моето ще бъде парично. Защото не искам парички. Чакай да това. Не знам това. Тя пичове катилха. Идва полицията, гасок. Бързо към полицията. Не тръгвайте без мен, бе, тъпаци. Как можеха да тръгнат без главния? Сега ще се моткам тая. Не получих. Само аз съм мъртъв. Съжалявам, хора, но сега ще бъда стрелецът. Да.
Можеш чупиш да смотам вам. Де всичките са в колата? Съжалявам, че загубих едва пъти. Другия епизод ще продължим. И от мен, чао хора! Хора, моля ви, напишете ми в коментарите това каса. 100 път ли ще ми прави така? И в YouTube ли ще ми влезе така? Гаси. Не знам. Съжалявам, ако го виждате, но с Бога, аз като не знам моето видео, не. Като не знам. Така става. Ето хора, я